Здравейте, казвам се Виолета Свиленска. Завършила съм славянска филология с профил украинистика през 2008 година. Випуск 2008. Трудовия ми опит включва 3 години работа в частна авиокомпания. 8 години съм била преводач в украинското посолство. Година и половина също така съм работила в консулството, като помощник на украинския консул. Имам също така опит като редактор в списания, също така професионален преводач съм била към различни частни агенции. 7 години опит също в Държавна разузнавателна агенция, където ме искаха точно заради украински език. И последната ми месторабота IBM България, където се търсеше човек с украински, руски и английски. И това мога да кажа накратко за моят трудов опит. Спомените са много, естествено. Това са, може би, едни от най-щастливите години в моя живот. Но един от първите спомени всъщност беше точно първи курс. Тази година става точно 20 години, откакто започнахме обучението си в университета. Ние бяхме всъщност една малка сплотена група, като при нас прецедента беше, че броя на момчетата беше 2 пъти повече от броя на момичетата и абсолютно всички филологии ни завиждаха за този факт, че имаме кавалери. И всъщност първият ми така по-ярък спомен беше от края на първия семестър, когато имахме колоквиум по украински език при пани Валя, Валентина Драгулева. И понеже все още тогава бяхме в начален стадий на изучаване на езика, и то беше елементарно. Диктовка, превод на думички от български на украински, украински на български. Обаче имаше дума командировка. И никой не знаеше как се превежда тя на украински. И шушо-мушо, ти не знаеш, и никой не знае. И в крайна сметка целият курс остави тази дума непопълнена. Но имахме един студент, който впоследствие стана моят бъдещ съпруг, Динко Димов. Той подходи доста творчески към превода и написа командировка-Янев дома. И когато раздаваха контролните и пани Валя отбеляза как той написал Янев дома, аз просто бях възхитена от този полет на въображението, но за съжаление той не беше оценен, но да, това беше много смешно. И по принцип пани Райна Камберова събираше през всичките години един тефтер с динкови бисери. Така беше, изключително забавни години бяха. За съжаление, по времето, в което аз следвах, нямаше толкова развити възможности. Имаше възможност за обмен, но не бяха толкова добре развити, както са в момента. Още повече, че ние тогава не бяхме и член на Европейския съюз. По принцип, нашите преподаватели още от самото начало на обучението ни, най-вече това си спомням паня Албена Стаменова, ни казваха как филологията, да, тя не ти дава някаква конкретна професия, но тя ти дава точно това образование, една широка обща култура, начин на изказ, който при търсене в бъдеще на една работа няма как широката обща култура и добрия университетски изказ да не са само от плюс. По принцип в целият ми трудов опит до сега най-много харесвам опита си с езици. За мен превода това е една гимнастика за мозъка, интелектуална игра. И всъщност най-много във всичките ми работи ми харесва точно това работа с езици. Всъщност имам един доста голям жокер към настоящите студенти. Според мен, особено тези хора, които ще завършат в близките година-две, имат абсолютно златна възможност. Виждаме какво се случва в момента в Украйна и всички се надяваме тази война да свърши възможно най-бързо. И аз съм убедена, че след като войната приключи, международната общност няма да остави държавата тук така и със сигурност международните организации ще организират със сигурност мисии за възстановяване на Украйна и един специалист с добър украински и примерно един западен език или 2 западни езика би имал абсолютно златна възможност за така летящ старт в кариерата в подобна организация.